Колко килограма свалихте и за колко време? За 3 месеца съм свалила 12 кг. Усещате ли разлика в апетита, енергията и настроението? Да, апетита е супер, звярат е тотално укротен. Кои добавки приемате? Aqua Detox, Appetite Blocker, Energy Burn, Sugar Control и малинови кетони. Опитвах да отслабна всячески. Как се чувстваш сега? Превъзходно, супер яко. Колко килограма свали и за колко време? За 4 месеца свалих 28 кг. Добавките, там кога усети ефекта? То пак втората седмица. Втората седмица. Колко килограма свали? 15. 15 килограма. За колко време? Един месец. Колко от тях си приемал на куп? Тоест, което е било От нашите Точно, вече да, добавки, ами 5 ми е рекорд. Петия рекорд. Кои са били петте? Тези петте, Тези които петте, показват. преди бяха 4 първия път. Да. После беше колаген с добавки, това са ми опита. Какво ще кажеш на всички хора, които ги е страх да пият много добавки? На Билкова сертифицирани таблетки от фирма с доказан происход в България не е проблем. Натисни на линка и поръчай сега, защото на сайта на Калоян Солов има цели 30% намаление.